Здравейте хора, в днешното видео ще играем FIFA, ще играем турнири. Мисля, че ще играя на финала срещу Реал Мадрид, така че много се притеснявам, аз съм Барселона. Иначе щях да съм Реал Мадрид, ама един мой приятел ми каза да съм Барса и... Добре. Буду справа. Хванаха топката. Добре. Бегаме. Какво е топката? Ето на топката и да вкарваме гол. Дани Олмо вкара гол. Този път не ударим Олмо, но с Левандовски вкарахме гол. Ще ви ги оставям така да ги виждате. Как им взех топката? Левандовски. Пак на Левандовски. Ма те защо ме оставят да им вкарвам? Не излезе Ламин Ясмина. Подавам Дани Олмо и Дани Олмо вкарва гол пак. Дани Олмо и Левандовски. Дани Олмо, Рафиня, Левандовски и Ламин Ямал са според мен най-добри от този отбор. Може да добавим и Рафиня и Педро. 4 гола, браво! Така. Так. Оп, читал. Дани Олмо.
Бум. Този матч. Защото тук големите са и влезе от вратаря и май да Ламин от корнера. Ламин от корнера. Мисля, че корнер се наричаше, ако не се нарича корнер, извинете. Пас. Левандовски вкара. Да, то беше ясно, че Левандовски ще вкара. Шести гол, мисля, че беше това. Скоро. Му се смени с някакъв друг. Пас Леван. Искам Ламин Ямал да вкара. И Ламин. Този се добави и матчът свърши 6-0. Сега ще играем пак срещу тях. Доста добре е 6-0 за Барса. Добре. Пакетчето. И хора, сега ще играем срещу. Пак срещу тях. Хора, ето сега ще играем срещу този отбор, забравих му името. Бием ги 6-0, ако ме обърнат, това ще стане по някакво чудо. Не виждам. Да не забравяме, че в техния отбор е Хари Кейн. Това носи голямо предимство. Сега той ще офърлено е. Подавам. Добре, на Дани Олмо. Дани Олмо вкарва. И Дани Олмо вкарва. Пак първи гол е за Дани Олмо. Мисля, че ще играя срещу Реал Мадрид на края на Шампионската лига, май бе. Шампионска лига. Мисля, че беше. Но съм се объркал, пишете ми в коментарите. Той им подаде буквално на мене. Рафиния. Дани Олмо подава на Рафиния. Рафиния подава на Левандовски. Левандовски на Рафиния.
Левандовски и Левандовски. Еди кой си. Ами няма малко подал на Даниел Олмо. Хари Кейн как правите и с ръцете. Това дали е корнер, не. Добре, мисля да подам на... Каква е тая глупост сега? Почва второто полувреме и аз трябваше да бия. Той беше малко тъпо. Рафиния. Дани Олмо на малкия Ламинчо. И излязох от полето. Той... Добре. Дани Олмо на Левандовски. И Левандовски не може да хване топката. Педри на Ламин. Ламин на Левандовски. Левандовски пак не може да вкара гол. Бягай. Бум. Ламин. Педрин. Почти във вратата влезе, хора. Почти във вратата. Изби ми я. Педри подава на Левандовски и Левандовски щеше да вкара гол. Това е Педри и матча приключва и 1-0. Изложихме се на този матч, се. Не трябва да се излагаме така. Сега да видим срещу кой отбор ще играем, хора. Според мен на Реал Мадрид. Но чайте малко да се намаля звука. И да, познах, че ще е Реал Мадрид. Финал. Ето пише ми финал. Моля се да победим. Аз съм играл срещу Реал. Побеждавал съм 8-7. Ние бяхме 5-5 и имахме дуспи. И мисля, че на дуспите ги победих.
техния вратар изглежда добър, но не е много добър. Реал срещу Барса. Ембапе беше от техния отбор, да. Вини, Ембапе, Родриго, Белингам, Арда Гюлер. Родриго на Белингам. Ембапе, може да вземе трудно. Ембапе. Левандовски. Кой излезе? Мен излезе. Дано да завършим поне 0-0. Добре, Дани Олмо на Левандовски, Левандовски на Дани Олмо и... Какво? Защо? Защо да не може да му подам? Добре, 0-0 сме, хора, 0-0 сме! Не. Рафиньо. Дани Олмо на Ламин. Ламин на... Гол в 51-та минута от Левандовски. Искам да го изгледам какъв беше. Аз не го видях чак. Не го видях. Значи, добре. Подава на Левандовски. Левандовски го залъгва и вкарва гол. Добър гол е. До другото. Ако се остане така положението, ще е още по-хубаво. Рафиня. Оне. Тъпка. Не излезе тъпката, фак. Родриго няма да вкара. Добре, не излезе. Излезе. Значи. Цък. Майко Ембапе
Дали ще му взема топката и той май ни вкарва гол. Да, гол от Мбапе имаше. Мбапе в момента в футбола е във вихара си. Левандовски. Пас. Вини малко се 1-1. 1-1. Това беше... Не искам да ми вкарват гол. От кой излезе? Пас. Левандовски. Моя. И... Какво става, хора? Левандовски подава на Ламин на него. Той на Рафиня. Рафиня на някой от другия отбор беше. Рафиня. Той мог да дигне във въздуха Рафиня и така да вкара гол. Ще има да стигне. Гол. Това гол беше як. Хора, победихме. И хора, победихме. Благодаря, хора, че гледахте това видео. И да, ако видеото ви е харесало, абонирайте за канала и чао!